Знам, че ти си в а, една програма на. в програмата Strategic Coach на, на mm -hmm. Дан Саливан, човек, който и следваме и харесваме, който е така доста, може би, един от най-известните бизнес коучове в света. Mm -hmm. Би ли споделил някакви практически съвети от тази програма с нашите слушатели-зрители? и Нещо, което се сещаш, което да е... тя ли цялата програма, сче е бизнес-релейтед, но нещо, yeah. което ти е направило впечатление. И което може да е, да е интересно на, на хората. А, да, аз всъщност вече съм май доста, доста време в тази програма 6-7 години. Даже след седмица отивам, отивам там за първ път след много време онлайн. А най-накрая ще бъда наживо. А, а, по принцип, е много ценно като цяло да си в група с хора, които са, имат едни и същи проблеми с теб. Защото много често. Най-ценните неща в такъв тип а, коучинг програми са в а, обедната почивка или вечерта след събитието а, и а, аз нали, бих посъветвал всеки, който има някакъв бизнес или иска да развие някакъв бизнес да се обгради с, с, с предприемачи. Това е това е първия съвет, който аз там нали, научих, а, защото има просто някакви неща, които а, ти се чудиш и си мислиш, че е някакъв много сериозен проблем, а има много хора, които са го това нещо? Вечера. и, и, и ти, той просто ти казва, а, това се прави така и така. И ти си верно и толкова просто. Просто указ... някои неща ти ги казват. иначе конкретно, конкретно там а, едни от основните неща, които, заради които а, аз ходя. В, началото те а, малко те подрежат на мястото ти. А, Тяхната концепция е, че за да си ефективен предприемач, ти трябва да си отпочинал предприемач. Човек, който има пространство в живота си, може да е креативен, а не някой, който се е преработил и а, някой, който а, работи събота и неделя или по 14 часа на ден. Много често там отиват хора, които първата година са не са взимали отпуска от, от 3 години, а, буквално нали нямат почивен ден защото дори събота и неделя с, с, нали, с имейла, отговарят пишат някакви неща и това е първото нещо което което ти строят там и те имат една система която е че да разделяш дните си на почивни в които нямаш право дори да четеш книги за бизнес а за буферни дни където правиш някакви реорганизационни неща а, типа нали, офис административни винаги има такива неща и фокусни фокусните са това което а, се фокусираш да създаваш стойност на клиентите, а по-продуктивни нали, по, по са те едни, може да са повече към продажба, повече към продукт, зависи вече от, от бизнеса и а, тази философия е, че когато си отпочинеш, даже има хора, които много, много хора, даже аз в един момент бях на такъв етап, сряда не работих. Нали? Мой коуч там работи 3 от, 3 от 7 дена само, а има а, бизнес, който мисля, че е 50 милиона паунда аз не съм при Дан Саливан, аз съм и те са различни коучове. Те водят ли изобщо вече с жена му или... А, во, да, води, води, си той, а, но там си, нали, си има други коучове, които там условието да си предприемач и да, да имаш някакъв определен оборот. А, и коучът при който съм при него, той три дни в седмицата работи и другото време си го инвестира. И нали, това е следващото нещо, което там там те учат как да направиш това, което е Self-Managing Company. Self-Managing Company е фирма, която най-грубо е казва една от дефинициите. Ако... А, и това, примерно, ако някой в момента има бизнес, може да се опита да си отговори на този въпрос. Ако а, днес излезеш а, от бизнеса си за 6 месеца, а, той ще продължава ли да съществува и дали ще бъде на това ниво след 6 месеца? Не е задължително да е пораснал след 6 месеца, но да поне да остана на това ниво. И това е, а, това е въпрос, който те ти задават и ако, ако, ти искаш да го направиш това нещо, те имат някакви инструменти, които ти помагат да, да напреднеш тази посока. Това е процес, нали? Не е нещо, което ти дават така и така се прави и отиваш. Има много хора, които след 7-8 години там пак не са го направили, но пък а, при всички положения са много по-лежерни, много по-свободни, -по много повече почивно време има, което дава по-висока продуктивност. Тоест, това, което, което идеята е, че ти си отпочинал, но работиш по-малко, обаче създаваш много повече стойност. Да, това е много, много готина концепция. Може да дадеш пример за някой инструмент, един, примерно, предполагам, че съм много в, в самата програма, който да ти помогне да си както кажеш, ти си по-често -по в отпочиналия стейт и да премахнеш някои от задачите. А, от всъщност, един от основ... инструментите, както казах, е да си разделиш дните на фокус, буфери а, free days, както те ги наричат. А иначе има много, много инструменти за, за, планиране на проекти, за, примерно, а, за делегиране. Uh, един от любимите ми инструменти е Impact Filter. Даже може хората да потърсят в Google нали, Impact Filter Strategic Coach и те го, uh, мисля, че са го пуснали сега в момента, безплатно. То е нещо като формуляр, който ти задават въпроси. И това е. М това нещо го... А ти помага да си изясниш дадена ситуация. Примерно, искаш ли да правиш някакъв проект? Ако искаш да правиш някакъв проект, вътре ти се задават въпроси, нали? защо искаш да го правиш, какво е най-доброто нещо, как си го представяш, ако се случи идеално, а, какво трябва да се, да се случи? така, че да, какъв е най-добрият резултат, какъв е най лошият резултат, ако се провариш или ако не предприемеш действие и кои са, нали, точките по които ще измерваш дали това е успешно. Някакви такива въпроси има. Това нещо се използва страшно много за делегиране. Тоест, примерно, когато, нали, отидеш с някой човек от екипа и ти имаш някаква идея, обаче винаги в главата ти е сравнително ясна и така си ги представяш нещата, отиваш, разказваш нещо и после човека нищо не е разбрал или идва с нещо коренно различно. И това е един инструмент, с който ти можеш да си опишеш идеята, която е много обща и така плаваща и да стане много конкретна и много ясна за друг човек, който не е минал през тия всичките процеси, които ти минаваш в главата си. Така че това е, примерно, един от любимите ми инструменти. Другия ми любим инструмент е Experience Transformer, което е всъщност инструмент, с който човек може да. И пак мисля, че хората могат да го намерят по интернет или няма ако видя. Човек може да вземе даден проект или даден период, през който е минал, и да си вземе уроците за него. Защото това, което, което правим много често като грешка, е минаваме, бързаме. Приключва някакъв проект, приключва някакъв етап от живота ни и ние скачаме в следващия етап, без да сме спряли е и да сме направили някаква кратка рефлексия. А, какво се е случило, какво е минало добре и бихме искали да продължаваме да имаме в живота си, какво не е минало толкова добре и бихме искали да променим. Това са някакви базови въпроси, които има в този инструмент, обаче ти помагат да си. Uh, да си вземеш уроците от uh, изживяванията, които си имал. Дори мога да го използваш за, за връзка с нали, партньор, нали, да не говорим за, за работата. Даже има хора, които всеки петък си правят такъв experience трансформа за седмица, какво научих тази седмица. Това изглежда много от Между другото аз си ги записах двата инструмента, сигурно ще ги, ще ги прегледам. Uh, може ли само да те върна на, каза, uh, свободни дни, нали, в които дори не четеш? което ну, ми е трудно да си го представя, нали? защото аз обикновено дори в свободните ми дни а, консумирам някакъв тип информация. И каза буферни дни и фокус дни, може да, да ми оскажеш повече за буферните и за фокусните дни, да... за да може аз и, и, и зрителите да ги разберем по-добре. Най-лесни за разбиране са free days, които са. А, но са най-трудни за правене. Да, наистина изглеждат трудни за правене, да. Защото. А, това, са, това са дните, в които трябва да оставиш мозъка си да, да почине. А, нямаш право на имейл, нямаш право на а, четене, а, нямаш право на бизнес телефонни разговори, в смисъл, нямаш право на четене на бизнес литература. Може да прочетеш някаква художествена литература, нямаш проблем с това нещо. А, или историческа. Знам, че ти си фен да. на историята, да, прочетеш да. за история. А, това, са, това са дни, в които ти можеш да се занимаваш. Всеки, за всеки е различно. Някои се отдават на хобитата си, нали? някой предпочита да отиде на спад, друг предпочита да отиде на, на, ски или да кара колело, да независимо си от сезона, да си отиде на спорта, да си прекара време в парка с семейството. Обикновено в Free Days много работи да излезеш от средата, в която си обикновено. Тоест, примерно, обикновено да излезеш от града, в който работиш или населеното място, ще работиш и отидеш някъде на, на, извън това населено място. А, това, са, това, са, това са free days и те са изключително важни. Обикновено това, което ни съветвате преди важен фокус дей, винаги да имаме free day, за да отпочинеш. Примерно преди да правя workshop на живо за приятел за цели, когато правим такива workshop с 60 човека. А, това си е такъв фокусен ден, където трябва да съм нали, в, в пълна енергия. И когато правя такъв фокусен ден, предишният задължително е 100% почивен. Тоест не, не съм си оставил тогава да прегледам презентацията, да преговорим някакви неща, да имаме нещо организационно, което нали, в последния момент там е изникнало. Всичко трябва да е приключено в петък. Съботата е тотална почивка и влизаш в фокусния ден с свеж шум. Това, това, това много помага. А буферните дни са. М Същност, ще мина в фокусните дни. Фокусните дни са обикновено различни за различните бизнеси, но това са а, дните, в които имат най-голяма резултат в бизнеси. бизнес. И на различния етап от, от а, бизнеса, това може да бъде различно, а, различно нещо. Може някой път за някои хора това да бъде one -on one продажби. Тоест, това, са, това е времето, в което най-важното ти нещо в бизнеса е да носиш пари. Съответно този ден имаш а, пет срещи с клиенти, които трябва да им продаваш нещо. Може ако бизнесът ти е маркетинг, това ти е изцяло маркетингов ден, ден, който се занимаваш само с маркетинг. А, обикновено е нещо свързано с продукт, а, маркетинг или продажби. Това, са, нали, това е фокуса. И всичко останало влиза в буферния ден. Това е оперативки с екипа, административни работи, ти имейли, чистоводството, които ги не ти се занимава с тях да им отговаряш, <съпорът> нали? всички е тия неща, сапорт неща, а... чисто организационни, административни, всичко ги слагаш в това нещо. Или пък, примерно, дни, в които трябва да. Нали, да ходиш на до общината, защото друг не може да отиде или нещо от този сорт, или до банката. А колко са горе до да, тези дни? А, как се разпределят през седмицата? А, повечето хора започват с два фри идея, което, които всички сме свикнали събута и неделя да ти е фри идеи. А, и а, нали, три фокус дни и два буферни дни. А, на практика, а, на практика в, нали, започват с тази идея така ги преструктурират. Иначе повечето хора, като преди тази система, виждат, че имат 5 буферни дни нали? и два някакви мешени дни. А, така че а, идеално човек започва с, два фри дея, с три фокусни дни и а, 2 два буферни дни. А, хората, които, които, успяват да нали, бързо да имплементират тези стратегии, а, успяват да, направят, да минат на, на три три-фри през седмицата, което е голяма мечта за един предприемач, който е много често отишъл заради свободата и примерно в сряда или в четвъртък да не работи и да знае, че нищо с работа не прави това нещо, е някакъв, а, някакво постижение, което като го разкажеш на някои повечето хора са верни, защото как така не работиш на сряда или четвъртък. А, и нали, винаги има някакъв буферен ден, т.е. това не може да изчезне. Нали, Смаляш го до един, примерно.